Bravo!
Thank you.
Уважаеми госпожи и господа, може ли още малко да представим за този изключителен виртуоз на академия? Бъдещето, както казахме, е една голяма фигура. Взехме едно турне извън Берлин. Може би малко за тишина, ако да се катализира. Взехме едно турне извън България и се представихме оркестър Гергия Тетко. И шефа на фестивала, Менделев, ме не вика, ви сте страхотен оркестър за година, имате три турнета, обаче една малка подробност, само акордеонистът да дойде тези. Нека да вземем.